Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново на моя канал и днес ще направим един разклад, който ще е с темата какво завинаги си тръгва от моя живот и какво ново, хубаво нещо идва, тъй като всяко страдание, което сме преживели, е таксата за нещо хубаво, което ни предстои. За тези, които за първи път попадат на моя канал и гледат от моите квантови разклади, ще ви запозная с това, че това не е обикновен разклад, това е магичен разклад. Той е изцелителен, изчистващ и съответно, когато имате някакъв негатив, може да почувствате странични ефекти, например, може да се прозявате много по време на видеото, може да ви заболи глава, може да ви се приспи, може да ви стане лошо. Това е защото негатива излиза по същия начин, по който е влязал. И сега започваме. Най-актуални са самите разклади, моите квантовите, които са актуални по всяко време, когато ги гледате. Може да се гледате повече от един път. И колкото са по-стари, толкова по-силни стават. Съответно, най-актуални са за хората, които използват ритуалите и чистките на моя канал, тъй като при тях най-бързо се случват предсказаните събития. И сега започваме. Първо, какви нещастия сме преживели? Ще сменям позициите. Какви нещастия сме преживели в личния си живот и какво завинаги си тръгва от него. Били сме гневни на своя партньор. С вас са постъпвали много несправедливо. Намирали сте се в отбранителна позиция и ви се е налагало да се защитавате от своя партньор или той се е защитавал от вас. Били сте жертва на агресия и на скандали. Това се заминава завинаги от вашия живот. Били сте в позиция, когато вие сте действали, а вашия партньор е бил абсолютно пасивен и затова вие сте докомпенсирали цялата връзка, за да може тя да върви и следователно се е получило така, че вашия партньор или се е отдръпнал от вас, или сте се скарали, или просто връзката е пропаднала. И тук двамата не сте успели да се разберете, тъй като в всички кармични отношения винаги между двамата партньори има програма на унищожение и програма на съзидание. И това е програмата, когато вие двамата сте направили всичко възможно да унищожите тази връзка. Или поне единият човек ви е предал, а вие не сте направили нищо и сте останали на клончето, за да паднете. Не сте напуснали тази връзка на време и също така сте били изключително погълнати от своя партньор. Вашия партньор е изкривявал миналото. Той е имал травми, но и вие имате травми, тъй като когато двама човека се срещат и се получат някакви проблеми, то това е когато имате еднакви травми, подобни и не комуникирате един с друг на ниво човек, разум и енергия, комуникирате на ниво травма. И също така много от вас са направили саможертви различни за своя партньор, които не са си заслужавали. Никога не бива да жертваме каквото и да било, свои мечти, живот, обучение, работа, приятелства, хобита за друг човек. Никога не бива да се прави такова нещо, тъй като тогава вашата цена в очите на вашия партньор пада и той спира да ви уважава. Особено когато сте жена. Мъжете, запомнете едно, те са си родени ловци, те са си завоеватели и никога не бива да ставате удобни. На първо място жената трябва да бъде кралица, да отстоява себе си,
на първо място са нейните интереси. Тя, за да бъде щастлива, трябва да може да има свой личен живот, свои хобите и живота и да е хубав. Това е когато човек поеме личната отговорност за себе си и спре да се носи по течението и започне сам да отговаря за това как се чувства, как възприема света, с какви хора комуникира, какво прави. Разбирате ли? Тук има борба за власт и сте си играли на лицемери, на различни роли. На вас ви се е налагало да бъдете такива, каквито не сте, за да угаждате на своя партньор. И съответно, вашия партньор се отказа от вас. Това се е случило в миналото. Никога не правете компромиси със себе си. С какво ще се смени тази ситуация? Ще се научите да получавате, отваря си душата ви за изобилието на цялата Вселена и вие ще се научавате да получавате най-доброто и отваряте сърцето си и душата си да знаете, че заслужавате най-доброто, тъй като другите се отнасят към вас така, както вие се отнасяте сами към себе си. И затова, когато вие смятате, че заслужавате най-доброто, имате самочувствие, то съответният човек ви го дава. При който е бил затихнал сексуалния живот, се отваря. При много от вас това е нова любовна връзка. Нови отношения. Ще имате свободни отношения, без да се обсебвате, така че двамата партньори да си партнират правилно и без да се контролирате и да си карате. Всеки опит за контрол върху друг човек води до съпротива. И дори психолозите са забелязали следното, че когато на кучето му е много къса каишката, то винаги се дърпа и бърза да излиза. Много хора си мислят, че кучето така дърпа и напъва да излиза, защото не е излизало и иска да излиза навън да играе. Но после са направили експерименти, като са отпуснали на кучето каишката и дори това куче, което цял ден е седяло вкъщи преди дърпало каишката, спира да я дърпа. И за това са направили изследвания между много двойки и са забелязали, че проблеми в отношенията имат тези двойки, в които има недоверие към партньора. И ако вие смятате, че на вашия партньор не може да му се вярва, то какво правите вие с такъв човек? И са изследвали много успешни двойки и какво се оказва? Че ключа за успешните взаимоотношения на първо място е приятелството. И примерно успешните двойки, жената си живее спокойно през деня, занимава се със себе си, ходи си на работа, среща се с приятелки, хобита, спорт, концентрирана изключително върху себе си. С мъжа се чуват от време на време, но това не е фикс идея и не е задължително той да се обажда или да прави каквото и да било свръх там за нея, по цял ден да обяснява обичам те, не мога без теб и проче, нито пък тя да прави това нещо. И когато се виждат на 100%. И когато питат тези жени, как така те с такова спокойствие оставят своите мъже да живеят както си искат, да правят каквото си искат и не изпитват нужда да ги контролират, отговор е следния. Ние на първо място сме приятели. Аз смятам, че до себе си имам достоен, честен, добър човек, на когото вярвам и смятам, че той има глава на раменете си. И аз спокойно мога да му се доверя и знам, че той не би направил нищо, с което да ме нарани. Но все пак, ако някога това нещо се случи, тази връзка ще прекъсне. Но докато не се е случило, аз нямам нужда да се натоварвам с излишни мисли, негативи и страхове. Това са здравите отношения. И ако вие сте с човек, който ви наранява, който се държи лошо с вас, на който не можете да вярвате, който ви върти номера и вие сте под непрекъснат стрес, то какво правите вие при този човек? Толкова ли малко се уважавате?
Нашата задача тук на тази земя е да бъдем щастливи. Всеки един от нас, всеки Божи ден получава жизнен поток енергия, с който да развива себе си. И ние тук сме дошли предимно за себе си. Ние сме като една империя и като една отделна държава, за която отговаряме ние. И нашето пространство е разделено на сектори и това са всички сектори, аспекти на нашия живот, които ние трябва да захранваме, за да има енергия. И когато в определена сфера ние вложим цялата си енергия, като например се обсебим в любовта и тя стане центъра на нашата вселена, то тогава другите сфери започват да куцат. Започват финансови проблеми, проблеми с близки, с деца, в работа, навсякъде. И това защо се случва? Защото ние сме като империя и тези сектори на нашия живот са като секторите в държавата, която управляваме, и там настъпва бунт. Всеки проблем, който ни се появява, означава, че там няма достатъчно енергия или има свръхенергия. Разбирате ли? И за това, за да бъдем щастливи, трябва да бъдем концентрирани на първо място, да сме поставили себе си, своята реализация, своя контрол, своя комфорт, контрола върху своя живот, а не върху чуждия, тъй като ние други хора не можем да контролираме, тъй като това нещо противоречи на закона духа да не поробва. Ние отговаряме само за себе си. И за своето щастие сме отговорни самите ние. И когато избираме приятели, партньори или хора, които да присъстват в нашето пространство, то те не са случайни. Те са там, защото ние сме им позволили. И ако има лоши хора в нашето пространство, то да присъстват в него е наша отговорност. И да изчезнат от него също от нашето пространство също е наша отговорност тези хора. Както и той по същия начин, ако ти се къпиш си чист, ако не се къпиш, насмърдясваш и си мърляв. Същото е с живота. И затова, когато ние избираме партньор, трябва да даваме заявка на Вселената, че искаме за себе си само най-доброто, защото ние го заслужаваме, а Вселената винаги отговаря. И когато става въпрос за човека до нас, то ние първо трябва да имаме ясната представа какво искаме и да търсим човек, който да ни прави щастливи, а не на всяка цена да имаме човек. Или когато сме в лоши отношения с някой и той не отговаря на нашите представи, имаме два избора. Сядаме и помисляме какви са недостатъците на този човек и какви са му предимствата. И отговаряме на себе си честно, дали ние можем да приемем недостатъците на този човек, защото хората са такива каквито са. И най-голямата грешка е да се опитвате да превъзпитавате някой. Той не може да се промени. Не може. Човекът е такъв какъвто е. Когато си взимате мъж и смятате, че той има недостатъци, но с времето вие ще го превъзпитате и ще му ги промените, то е същото като да си взимате примерно хамстер и да очаквате да имате питбул вкъщи. Не става. Приемете, че вие сте такива каквито сте и човека до вас е такъв какъвто е. Когато приемете човека такъв какъвто е, то неговите недостатъци спират вече да ви тормозят и вие нямате проблеми с него. Например, знаете, че мъжа ви много мърмори, че е такъв сприхав, че периодически има лошо настроение, обича да се заяжда с вас и да ви прави забележки, но вие знаете, че той е такъв и не го прави, защото ви има зъб или иска да ви нарани, просто е такъв. И не му обръщате внимание, даже обръщате неговите недостатъци в шега и вместо да влезете в конфликт и да се скарате, излизате по най-лекия и забавен начин от тази ситуация. Така че хората са такива каквито са. И когато избираме приятели, когато избираме партньори, ние трябва да избираме от гледната точка на това аз дали се чувствам добре с този човек. Прави ли ме щастлива този човек? Достатъчно ли внимание ми отделя? Достатъчно ли ми е хубаво с него? А достатъчно ли време прикарваме заедно? Доволна ли съм? Щастлива ли съм? Разбирате ли? Ако вие сте много обсебваща личност, имате нужда от повече ласки, от повече внимание, имате нужда от повече пригръдки, от повече време да прикарвате със своя партньор, то на вас ви трябва подобен човек, подобен на вас, а не такъв, който е дръпнат, стиснат
някакъв, където не умее да си изразява чувствата и непрекъснато ви прави забележки, че вие много искате от него, че го обсебвате, не ме пипай, стига си ме стискала, стига си ме мачкала, пусни ме, топло ми е, гадиличкаш ме, обсебваш ме, не ме дръж за ръка. Как да сте щастливи с подобен човек, който не иска същото, което искате вие? Много е важно в личен план и в приятелски план въобще, когато допускаме хора до себе си, с тези хора да гледаме в една посока, да имаме еднакви психични отклонения, да харесваме еднакви неща, за да можем да ги правим заедно и това да ни носи удоволствие, не да се осъждаме или единия да бъде в позицията жертва, да прави компромиси и прочее. Да, хората не могат да бъдат на 100% еднакви, но когато, примерно, вашия партньор изисква от вас да направите нещо, което вие не обичате и това за вас е компромис, то тогава се влиза в споразумение и вие казвате: окей, аз ще направя това, което ти искаш от мен и на мен не ми харесва, обаче в отговор ти ще направиш нещо, което аз искам, но на теб не ти харесва и така ще има равноправие. Много е важно да има равноправие, баланс и хармония в отношенията. И най-важното е вие да се откажете от страданието, тъй като вие ще цели нас са ни изпратили тук, за да бъдем щастливи. И когато ние сме щастливи, и те са щастливи, тъй като във Вселената се движи от два полюса – положителен и отрицателен. Боговете и светлите сили, така наречените, се хранят с положителна енергия. А тези тъмните сили се хранят с негативна енергия. Едните сили имат изгода вие да страдате, тъй като вие сте генератор за енергия и те се хранят от това нещо, а другите сили имат, боговете и светлите сили, те имат изгода ние да сме щастливи, тъй като те се хранят с положителна енергия и с това, когато ние искаме от тях блага и сме благодарни и сме щастливи, те изсипват целия рок на изобилието върху нас. Затова най-важното е да сме насочени в правилната посока, когато самите ние сме със знак плюс, тъй като на планетата има хора със знак плюс, които се чувстват добре с положителната енергия и са щастливи с нея, но има и хора, които са със знак минус, които се хранят с негативна енергия и тях положителната енергия би ги убила. Затова вашата задача е да определите какво искате и да поемете отговорност. И най-важното е да сме щастливи и доволни, без значение как. И на първо място да сме ние и тогава всички останали. Правилната позиция, запомнете, е следната. На първо място сте вие и вашата реализация тук, вашето щастие и вашата хармония, и вашето духовно, психическо, физическо, материално израстване. След това е вашия партньор на второ място, на трето място са вашите деца, на четвърто място са вашите родители и близки, на пето място са приятелите. И с абсолютно всички трябва да има една безопасна дистанция, без да навлизаме прекалено много в личното си пространство и да имаме ясни и точни правила, тъй като всеки един от нас е самостоятелна вселена и има свои граници. И когато вие нямате правила, тогава настъпва анархия, всеки прави с вас каквото си иска, вие сте потърпевши. А когато вие имате ясни правила и другия човек има ясни правила, това е като две държави, които си взаимодействат и когато всичко е ясно, няма как да има недоразумения. И естествено търсим хора, които ни уважават. Когато нещо не се случва както на нас ни харесва, не бива да примълчаваме, да си правим изводи. Наша задача е да уведомим другия човек, че това, което той прави, на нас не ни харесва, наранява ни, създава дискомфорт, ни устройва. Трябва да се научим да казваме не, да не правим неща, които не искаме да правим. И когато другия човек ни уважава и прави нещо, което нас не ни устройва без да иска, той ще се извини и ще спре да го прави. И ще се постарае повече да не прави така. А ако човек продължи да го прави, това означава, че той или ни е враг и го прави нарочно, или просто е човек, който ни уважава и не му пука ние как се чувстваме, е пълен егоист. Подобен човек му слагате хикс, давате му чантичката пътя и да изчезва
и може да му кажете и да го духне по пътния вятър. Нали? Какво ще идва във вашия живот? Във вашия живот идва любим човек, когато вие ще обичате и ще бъдете обичани. Ще се научите да си прощавате. От вас ще искат прошка и вие ще искате прошка. Щастието в отношенията е следното. Има една много хубава притча, където един мъж и една жена много се карали, не можели да съжителстват заедно, стигали дори до бой, а техните комшии били уникално семейство, много се разбирали. И съответно, когато нашите хора били стигнали вече до много лоша точка и били пред развод, мъжът, който бил така по-мъдър, решил да отидат при своите комшии, да ги помолят да покомуникират с тях, за да могат да видят каква е тайната на тяхното щастие. И комшиите били много добри хора, съгласили се и им предложили, тъй като те правили генерално почистване на своя дом и ремонт, да заповядат да помогнат. Отишли нашите двамата, които не се разбирали, и какво да видят? Минава мъжа покрай една лавица и без да иска бута една ваза, която пада на земята, и мъжа казва на жената: любима, извинявай, че щупих любимата ти ваза. Знам, че много държиш на нея, наистина не исках да я щупя. Ще ти купя нова. А жената казва: любими, и ти извинявай, че ти щупи тази ваза, защото аз я бях поставила на друго място и не съобразих, че можеш да минеш и да я бутнеш. И мъжа на двойката, в която имало неразбирателство, казал на своята жена: ставай да си тръгнем, аз разбрах всичко. И когато си отишли вкъщи, жена му казала: какво разбра? И той казал: елементарно, скъпа. В нашето семейство двамата непрекъснато се обвиняваме. Ти си виновна или ти си виновен. И се караме. Никой от нас двамата не поема отговорност за ситуациите в нашия живот. А там в другото семейство и двамата са виновни и умеят да си прощават и да си искат извинение. И по този начин двамата се коригират и си решават проблемите. Те при вас така. Предстои ви да минете успешно уроците в любовта, тъй като тук сте пострадали в това, което си заминава. Тук има научени уроци и сега в някои ситуации, това са около 30% от зрителите на канала, ще имат шанс да поправят старите си отношения, като не допуснат старите грешки, тъй като ще получат прозрение, ще намерят подход към партньора си. Съответният партньор ще бъде готов за трансформация и ще откликне, а другите 70% на този канал ще приключат с стари лоши отношения и ще имат нов прекрасен партньор, в който ще бъдат обичани, ще бъдат желани, ще бъдат отгрижвани, ще получават всичко най-добро и ще имат шанса да не допуснат старите грешки в предишната връзка. Чудесно! Ще имате уважение в любовта, ще можете да се сливате с другия човек правилно, без да се обсебвате. Какво означава правилното сливане? Това е първа точка, която обясних, когато всеки си живее живота, без да пречи на другия и другия човек е като допълнително удоволствие към съответния човек. И второ, тук всеки си знае ролята. Защо жената не бива да действа? Жената по принцип е вдъхновението и тя не бива да преследва мъжа, тъй като жената е вдъхновението, а мъжа е действието. И как жената да бъде привлекателна за мъжа? Мъжа се привлича от щастливата жена, от жената, която е усмихната, която е лека. Съответно тази жена се занимава със себе си, прави неща, които й харесват. Била е на разходка с приятелки, радвала се на птички, на пчелички, на цветенца, среща се с мъжа, разказва как се е веселила, гледала е комедия, прикарала се прекрасно, била е на спорт, на хоби, на танци. Въобще се е занимавала със себе си. И още сутринта тази жена е станала и се е погрижила да бъде красива по начин, по който да се харесва сама на себе си. Тъй като мъжете ни виждат нас като енергия, а не като външност. Когато мъжът оглежда жената като външност, дупе, гърди,
и прочие, той тогава търси само секс. А когато си търси партньорка, за мъжа е по-важно да вижда в жената други фактори. Това е нейната енергетика, очите, косата, излъчването, походката, усмивката. Това са такива отделни детайли, които мъжа хваща. Това, където ние се обличаме и прикаляваме с прически, ногти и прочее, жените го правим, за да впечатляваме другите жени. Мъжът това много не го вижда и той никога няма да помни с каква рокля сте били на първата си среща, какъв ви е бил маникюра, какви бижута сте носили. Може да запомни парфюма ви, но не е това как сте били облякани. Ще помни как се изкарал, как се е чувствал. Разбирате ли? Затова е много важно, когато влизаме в партньорство с друг човек, да бъдем леки и да бъде за удоволствие, а не за страдание. И ако другия човек не иска да си доставяте взаимно удоволствие, то продължавате нататък със следващия. И съответно, защо жената не бива да действа? Тъй като когато жената стане активна, мъжът става пасивен. В играта този, който гони и този, който бяга, има само две роли – бягащ и преследващ. Ако вие преследвате, то мъжът ще бяга естествено. Но защо не бива да го правим? Защото ако ние станем активни, то ние изземваме мъжката функция и влизаме в мъжката енергия. Мъжът тогава го принуждаваме да влезе в женската енергия. Тогава енергийните връзки, които се изграждат между партньорите, не се изграждат правилно и носят много страдания. И тази връзка е обречена така или иначе, че ще се разпадне. Тя не е построена правилно и не може да устоява на трудности. Това е като сламена колипка и като духне първия силен вятър, тя се разпада по същия начин. Така че е безсмислено да действате и да правите каквото и да било, за да впечатлявате мъжа, да го убеждавате, че трябва да бъде с вас. Ако това е вашия мъж, той ще действа. Ако не е вашия мъж, то няма смисъл. Защо да си губите времето с неподходящи партньори? И без това сме тук за малко на земята и нямаме време за глупости. Следователно, тази връзка, ако ние действаме и влезем в мъжката енергия, така или иначе ще се разпадне, дори човека да е правилен за нас. И ще изгубим много време в страдания. Ако мъжа не действа и вие действате, това е втората причина, и направите всичко възможно, за да сте с този мъж, с този човек, то при вас нещата стоят така, вие там сте временно, тъй като този мъж, ако не е действал, то той не е вашия мъж, след като не е вашия мъж, принадлежи на някоя друга. И в момента, в който се появи тази някоя друга, то вие сте чао. Защото този мъж има договор с друга душа, не с вас. И вас ви казват, върви си по пътя, за да намериш твой човек. Затова е напълно безсмислено да действате за който и да било мъж, тъй като тази връзка така или иначе е временна. А този, който е вашия човек, той ще обърне света и ще бъде с вас. А какво се случва, ако вече сте направили грешката и сте били прекалено активни, човек е духнал? Започвате да се забавлявате и се концентрирате върху себе си. И правите живота си едно приключение и едно удоволствие. Тогава мъжът, който е изчезнал, той се привлича обратно от вашата енергия и вие отново му ставате интересна. И пак на вас не ви е нужно нито да го търсите, нито да му звъните или да правите каквото и да било, тъй като ако това е вашия човек, от ада ще излезе и пак ще е при вас. И от мъртвите ще възкръсне, повярвайте ми. И когато мъжа е минал през трудности, когато трудно ви е завоювал, то той ще ви цени изключително много, ще ви носи на ръце. Така че тук ви предстои да можете да изградите такава връзка. Виждате ли? Очакват ви приятни изненади в любовта. При някои са започнали вече някакви отношения, те не могат да повярват, че те ще се случат. При други промяната в партньора е започнала лека по лека и те също не смеят да се надяват. Тук врътката не е да се концентрирате върху партньора, върху себе си. И да излизате, да се забавлявате и да правите неща, които ви доставят удоволствие. Отново ще ви се върне вярата в това, че сте любим и сте обичани. Очаква ви успех в любовта и много хубава сексуална съвместимост. Прекрасно! И сега
Продължаваме да видим в другите аспекти на вашия живот какво ви очаква. Какво си заминава за винаги и какво влиза в живота ви, как се трансформира от тук нататък вашият живот. Какви трудности сте преживели, какви мъки и каква отплата ще получите, какво сте заслужили според висшите сили. Така. Оп, картите сами искат да излизат. Изчезва състоянието сираче, което много хора изпитват. Състоянието сираче не зависи от това дали сте имали или нямали родители. Някой път сте се чувствали като малки толкова самотни, че сте имали чувството, че сте осиновени, а това е изцеление на хората, които са загубили родители и са расли без родители. Изчезват всички програми на страдания, изчезват, които са придобити от външни фактори, тъй като ние възприемаме изключително много от телевизията. Унищожавам всички програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници на самоунищожение, на разрушение, на подчинение и на страдания. Свободни сте. Какво ще изчезва от вашия живот? Бунта срещу живота, когато човек се оплаква от живота си и се противопоставя, то тогава нещата още по-сериозни стават. Настъпва мир в себе си, със себе си. Гневните изблици, когато човек има припадъци от бяс и проблеми с другите хора, или когато е ставал жертва на гневни изблици от близките и на скандали, излизате от безжизненото състояние, в което сте били, не сте намирали смисъл да живеете, и когато сте били замръзнали и живота ви е бил в пълен застой, връзката ви е била в пълен застой, кариерата, всичко е било като в ледена епоха, това изчезва. Изчезва бедността и финансовите проблеми от вашия живот завинаги. Изчезва чувството, когато сте се чувствали необичани, нехаресвани, неприети в обществото. Страданията изчезват във всички аспекти от вашия живот. Всичките програми на вина изчезват и се примахват всички програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход, всички си възможни източници. От всички ваши минали животи по рода и сегашния живот се изцеляват в името на Творец, ангелите, архангелите и духовите на любовта и всички сили, с които работя. Тъй като когато има вина в човека, осъзната или неосъзната, то тогава той значи трябва да страда и съответно си причинява различни неща, с които му носят страдания. И съответно, когато някой иска да ви навреди, то магията влиза само в пространството на човека, който смята, че е виновен и я заслужава. Така че ви изцеляваме и ви освобождаваме от всички мисли за вина и от всички програми, в които вие смятате, че не сте достойни да имате щастлив живот. Напротив, достойни сте. Изчезва от вашия живот всичко загубено в детството, когато всички травми от детството, които сте получили, и всички моменти на неизживяно детство също изчезват и ви се възвръща радостта, и диповите комплекси изчезват от вашия живот, както и от вашия партньор. Проблемите с свикърви, с тъщи, свекари, тъстове и роднини. С какво се променя? Във вашия живот започва да се изпълнява вашата жизнена мисия. Ще получите различни прозрения какво искате да правите, как искате да живеете. Ще се радвате на преданост на висшите сили към вас, както и вие ще развиете доста силна преданост към висшите сили и ще се радвате на тяхната закрила и ще усещате все по-осезаемо тяхното присъствие във вашия живот. Какво ще предстои? Също ще се радвате на преданост и на своите близки, приятели и любими хора. Предстои ви творческо начало с много нови позитивни идеи, с ново начало във вашия живот и в ново възприятие на света. При вас се откриват, ще бъдете свидетели на много чудеса и самите вие сте едно чудо, това ще го осъзнаете. И в тези ситуации, където сте загубили вяра, точно там ще се случват чудеса и вие ще бъдете удивени от силата на висшите сили
защото сте заслужили награди, които да ви се случват. Тук е пророк. На много от вас ще ви се сбъднат много от нещата, които са ви предсказани, но не са се сбъднали все още. Самите вие имате, много от вас имат такива способности, отключване на сили и на способности ви предстоят. Настоящата любов, истинската любов ви предстои да срещнете. Тази, която ви е нагадана и предсказана и чакате цял живот, ще ви се случи скоро време. Ще имате тези, които искат да учат и да се реализират, ще намерят своя учител, своите школи, своите направления в живота и това, което ще отключи вашата мисия. Получавате изцеляване от всички травми, които сте получили. Освобождават се вашите вътрешни сили, магични, енергийни, тъй като на моя канал почти всички хора са със способности, което много радва и работи много съзнато. Тук ще става още по-съзната работата. Духовно израстване, отключване на сили. Изгрява вашата сияеща звезда, влизате в период, в който ще ви върви, ще сияете, ще блестите, хората ще ви забелязват и ще имате пълен успех във всички направления в живота си. Ще имате победа във всички битки, които водите и както ще сбъдвате всичките си мечти. И ще се научите да бъдете щастливи. Отварям душата ви за изобилието на цялата Вселена, за щастие, за просперитет и за хармония. Получавате единство с висшите сили, с висшия си аз, духовно много добре израствате, очаква ви красив живот, живот ви от ден на ден ще се променя и ще става все по-хубав, ще се чувствате прекрасно, ще има изблик на позитивни емоции, на повишаване на енергийната чистота, на енергия от ден на ден, ще се чувствате все по-щастливи, просто ето така без причина, ще имате доволство от живота си и ще се чувствате хармонични. Злото започва да отстъпва и навлиза светлината във вашия живот, така че ще се чувствате прекрасно и ще има подобрение във всички сфери. Ще се чувствате обичани, хармонични. Тук обкръжението, хората около вас ще се отнасят много по-добре с вас. Ще видите, че дори по улицата срещате все по-позитивни и усмихнати хора. Съответно, ще имате тук период на емоции с баланс във всички сфери на живота, където ще има и любов, и творчество, и работа. Просто пълен баланс и хубави емоции и събития. Тук ще отключвате различни дарби, ще ви ценят на работата, хората ще признават, както не само хората и началството, ще признават вашите дарби, вашите таланти, ще имате повишаване на доходите и ще бъдете в силата на духа на творението, когато ще творите и ще имате пълен успех. Ще имате много нови идеи, много нови начинания и всичко ще бъде с огромен успех. Затова е много важно да бъде човек концентриран върху самия себе си. Какво още предстои? Ще разгледаме допълнително. Тъй като това е общата картина на матрицата на вашата съдба, сега ще разгледаме по-ежедневно какви хубави събития ви предстоят. Но преди това ще чуем висшите сили какво ще кажат за вас и вашия живот. Какво ще кажат ангелите и архангелите? Какви хубави събития ви предстоят? Какво си заминава и какво идва в живота ви? Освобождавате се от всички страдания, които се връщат там, откъдето са дошли, и който ви е желал злото, каквото и да ви е пожелал, с 100% обратка си го връща обратно, така че да страда той и да се научи да не нарушава закона, не прави това, което на другите това, което не искаш да правят на теб. Както и не желай на другите това, което не искаш да пожелаят на теб. Да си учат уроците. Какво ще предстои? Ориел връща радостта и щастието във вашия живот.
Сехиях ви освобождава от енергийни вампири, връща откраднатата ви енергия обратно, причистена, и също така ви изцелява изцяло духа на злото и ви дава защита срещу него, както и сред всякакви енергийни, психологически вампири. Нитхаях работи за вашата интуиция, той ви отваря очите и ви води, като ви когато ви показва всичко тайно, което става явно, както и отговаря за развитието на способностите, ясновидството и талантите. Михаил е закона на равновесието, извършва 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги, примахва всичкото негативно, кълдасло, видасло, магически, енергетически негатив, всичкото зло, вълшебство, всички порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници, и наказва вашите врагове, магиосниците и поръчителите с 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги. Като на всеки представя сметката и каквото е сътворил, това се връща обратно при него, тъй като всяка енергия си има име и фамилия и собственик и създател. Мелахел е вятърът на промяната, който ви показва, че скоро време във вашия живот ще има много положителни промени във всички аспекти, тъй като дълго време сте били в застой и сега е момента, в който ще се раздвижат нещата. Вихиях ви дава победа, той ви дава желание да живеете, извършва 100% обратка на врага, безвъзвратна, и завинаги побеждавате всичките си врагове и ви дава хъст да се борите, да успявате в кариерата и силата да бъдете победители, да бъдете първи. Шавакиян възстановява връзката с висшите сили и висшия ви аз и ви предпазва от всякакви нещастия и болести, помага на хората, които търсят лечение, да се излекуват, да намерят правилните специалисти, и примахва също така депресии и всякакъв психологически дискомфорт. Ябамиях връща резултата във вашия живот, тъй като сега сте били в такива състояния, където сте полагали много труд и всичко е било безрезултатно, а сега вече се връща резултата в вашия живот, отвързва ви се късмета, отварят ви се пътищата на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие и се изсипва рога на изобилието, така че да имате всичко, от което се нуждаете, да имате победа, да имате успех, изобилие от щастие, изобилие от любов, изобилие от хармония, изобилие от финанси. Мизраел възстановява правилните контакти за хората, които си търсят половинка. Това е сигнализация, че имат възможността да срещнат правилния човек. Тези, които са били разделени с правилния си човек, ще се сдобрят с него. Така че бивш се приема само единствено, ако е правилния. Висшите сили само такива бивши връщат. Така че всеки бивш, който сме загубили, не се е върнал, не е бил нашия човек и не бива да съжаляваме за него. Това е възстановяването на възможността на човека да има правилните приятели, да намери правилната работа, правилните работодатели, да запише правилното обучение. Просто всичко ще бъде правилно в точния момент и в точния час. Илимях ви лекува от всякакви страдания, от всякакви емоционални зависимости, от несподелена любов, от фикс идеи, както от всичките ви вредни навици. Него можете да го помолите сега да ви излекува от всички проблеми, които имате. Примерно нервно хранене, тютюнепушене, алкохолизъм, несподелена любов, зависими отношения, страдания, несподелена любов, да ви изцели, да ви освободи. Той много помага. И сега ви освобождава. Шекина възстановява женската ви сила и възстановява богинята в човека, позволява на човек да бъде себе си, на жената да е прекрасна, да е красива, побеждава съперниците, отстранява съперниците от вашия път, а на мъжете дава възможност да си намерят прекрасна жена и любима. Узиел възстановява фабричните настройки на човека, такива каквито Създателя ги е направил и ги е запрограмирал.
когато се падне Архангел Узиел, това символизира, че имало хора, които се опитвали да изкривяват вашата същност и да ви правят такива, каквито не сте. Например, вие сте много весели, опитали са ви да ви направят депресивни. Нали, правилно е тук за лудост, за алкохолизъм и за различни други такива негативни влияния. Примахват се, извършва се 100% обратка на врага, безвъзвратна. И завинаги се възстановяват вашите структури в първоначален вариант и се възстановява щастливата матрица на вашата съдба. Махсиях концентрира човек върху самия себе си, дава му реализация, хъс да успее, вътрешни знания, го насочва в правилната посока на неговия живот и му помага да взима правилните решения. Сахиел ви дава финанси, отваря пътищата и потоците за финанси, за любов, тъй като парите и любовта влизат през един и същи канал. Отварят ви се пътищата на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет. Сахиел помага на всички да изплатите своите дългови, да повишите доходите си, да имате успешен бизнес, изважда ви от дългови ями, изцелява ви от безпаричие, ви дарява богатство и просперитет. Амин. Какво още? Ариел примахва всички негативни влияния, блокажи, препятствия, прегради и аспекти от всички структури на вашия живот, отваря пътищата ви на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет и ви освобождава от всякакъв плен, от всякакви зависими отношения, от всякакви задънени улици, от всякакви безизходни ситуации. И ви отваря пътищата на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет. Гавриил е този, който носи благите вести и помага на човек да открие себе си. Той е този архангел, който е съобщил на Дева Мария, че тя е избрана да има особена мисия и много от вас ще разбират защо са тук и ще открият своето предназначение благодарение на него. Еловях ви дава светло бъдеще и желание да живеете, да се борите и да знаете, че всичко ще е наред с вас. Ловях е този ангел, който ви помага в начинанията и, например, вие отваряте фирма, а той ви помага и ви показва как вие да направите тази фирма цял холдинг. Той ви води по пътя на успеха и ви дава желание да живеете, радост, светлина и просперитет. Елел възстановява любовта и Рафаил ви изцелява от всякакви страдания, от всякакви мъки и Асалиях възстановява положението ви в обществото, уважението, финансите, работата, помага за повишения, за успешен бизнес, за разширение, за възстановяване на контактите, за сдобряване с хора, които са ви важни, за покровителството от влиятелни хора, така че във вашия живот настъпват промени, които ще са много хубави и вашите врагове вече отстъпват. Вие имате много силна защита и никой повече с нищо не може да ви навреди. Какво ще иска да ви кажат висшите сили? Какво ви очаква? Така. Очаква ви до есента да се промени живота ви в такава степен на позитив, че да имате много богати резултати за вашите мечти, това, което искате, това, за което мечтаете. До есента ще има развръзка. Съветват ви да имате по-здравословно хранене. Също така да мислите позитивно. И това е идеалният момент, в който вашия живот се променя. Също така много от вас ви очаква нова кариера. За тези, които си търсят работа, за тези, които си търсят своето предназначение, ви очаква нова работа. Тези, които имат работа, ви очаква повишение или по нов начин може да се разгърне вашата работа и да добавите нови, хубави, интересни идеи за нея. Също така любовният ви живот се възстановява и ви очаква любов. Казват ви да бъдете себе си и да се гордете със себе си, да бъдете уникални и неповторими, защото Твореца ви е създал точно такива, каквито е смятал, че сте съвършени и няма лошо творение на Твореца, така че обичайте се
и се харесвайте. При много от вас ще има приятни почивки, приятни моменти с приятели и ви казват да почивате повече, да си позволявате. Очаква ви финансов просперитет, успешен бизнес, повишаване на доходите, неочаквани пари също могат да дойдат, просто се отварят финансовите канали. Да се отпуснете и да не контролирате ситуацията, тъй като енергията, която вие харчите, за да се борите за безсмислени неща, да контролирате и да се притеснявате за различни неща, тя може да се използва за по-бързото осъществяване на вашите мечти и планове, така че освободете тази енергия, за да се сбъднат по-бързо нещата. Много от вас ви очаква нов дом, някои ще си купят, а за други е съвместно съжителство. При тези, които се притесняват за сина си, ще има разрешаване на проблемите с вашия син, той е в безопасност и висшите сили ще се погрижат за него, а при други има раждане на дете. Също така това лято, до края на лятото, много неща, които искате, ще се сбъднат. Очакват ви много хубави събития, разрешават се изцяло проблемите с вашите деца. И тук висшите сили ви съветват да се занимавате с себе си, с хобита, с упражнения, концентрация върху себе си. Да се научите да отстранявате хората от вашето пространство, които ви влияят негативно. И да се научите да признавате истинските си чувства пред себе си, тъй като е много важно да правите само неща, които ви харесват, за да можете да се радвате на живота и да се научите да не правите неща, които не искате, да се научите да казвате не. И това е любимата ми карта, това е канала на желанията. Нажелайте си смело, с голямата кошница, без никаква скромност, желания. Не е вярно, че скромността краси човек. Висшите сили обичат дръзките. Когато имате някакво много дръзко желание, винаги поглеждате и казвате, я да го видим кой е този храбрец. И я да му дадем шанс. Защото на хората, на висшите сили им харесват смелите. И както казват, Бог е Бог на смелите, а не на покорните. Нажелайте си желания смело. И много ги очаква сватба. Сватбата е образно, то е като общо понятие. При някои за висшите сили просто няма значение дали имате подпис или нямате подпис. Това е когато вие имате сериозни отношения с човек, който ви обожава и ви обича и той ще бъде правилния. Ви очаква щастлива и споделена любов и съвместно съжителство, създаване на семейство. Честито на всички. И тук искам просто да сложа 3 карти, да си пожелаете желание. Може и 3 да си пожелаете. Или да зададете въпрос. Задайте си въпрос или желание. До рождения ви ден това нещо ще се сбъдне. Ако е въпрос, до рождения си ден ще имате отговор. Тук ви казват да оставите Вселената да си свърши работата, тъй като няма нужда да напъвате и да се борите. Те си знаят работата. Тук желанието ще се сбъдне така, както вие ще сили сметнат за добре. И вие ще бъдете доволни накрая. И тук последното желание е да бъдете повече сред природата. Някой тук се е пожелал, може би, дете, бременност. Ще имате, тук е положителен резултат. Който е питал тук за дете,
за ново начало. Общо взето тук е положителен резултат. Така че, категорично да. Пожелавам ви много успех и до нови срещи с добри новини. Чао, чао!